че Перишич, да. Перишич не би бил зле. 64 човека, който не сте обвинил, може да го направи по най-масивен начин. Просто сигурен съм, че има хора, които не са се обвинили, затова може да го направите. Отваряме пак просто. Отваряме ли го? Правим ли го? Правим го. Мачка е окей. Отваряме го. 3, 2, 1. Добре, дай ми нещо добро. Дай ми нещо добро просто. Дай ми нещо добро. Естествено ще е панел даун, да. Охо-хо. Дай ми нещо, колко яко изглежда карта. Немец, Юзил, не, не, не. Кой от двамата? Не, защо съм едно? Защо се на мен? Нищо. Пак, нали, мега якия селебрейшн. Аз ми си мога, сложил съм си нарочно тези екипи. Защото съм мега якия случай, че пак не е това. Така, карта да видя в коментарите, нали. Има някои хора, които познавам какво съм, но не е толкова зле. Поне не е Питър Крок. Нали? Чайте да си го снимам. Все пак. Да беше Юзил. Ако аз мисля, че Юзил, човек.